Имаш ли представа какво прави Леон тук? Не знам, но не се вкарвай във филми. Ако това е филм, явно е на ужасите. Ето го там. Сега ще види той. Каква изненада! Да не повярва човек. Къде отиваш, остани? Значи това момиче организира фестивала, за който ми каза? Любов моя, аз... Леон, не мога да повярвам, че на връх рождения ми ден ме лъжеш в очите и то по този начин. Добре, успокой се. Фестивалът е истина. Какво? Но за момичето те излага. Тя няма нищо общо. Не мога да повярвам. Мислех, че мога да ти имам доверие, а ти се срещаш с някаква под носа ми и дори подаряваш цветя. Цветята са за теб. А тя ми помага с подаръка ти. Благодаря, че я доведе. Какво? Ти? Знаела си и не ми каза, така ли? Знаех си, че ако ти кажа да не го следиш, ще го проследиш. Готова ли си? Затвори очи. Леко. Не, чакай. Знаеш, че не обичам така. Леон, Ще ти хареса. така ли? Много мило. Нищо не виждам. Какво е това? Подаръкът ти. По 2 месеца се уча да го управлявам. Ето защо изчезваше по 2 пъти в седмицата, без да кажеш къде. Аз какви неща си мислех. Ти си най-прекрасното момче на света. Леон, ще полетим ли? Да, заедно. Малко се притеснявам. Подаръкът ти е прекрасен. Радвам се. Наистина ли можеш да го управляваш? От 2 месеца карам курс. А взе ли си изпита? Не. Не? Как така не? Да, взех си изпита. Спокойно. Така или иначе ще останем заготвени. Само ще се издигнем. Така ли? Да. Готова ли си? С теб винаги. Невероятно е. Харесва ли ти? Великолепно е. Видя ли? Какво? Няма двигател. Държи ни въздухът. Все едно имаме криле. Така се чувствам, когато съм с теб. Какво? Изпълни се и третото ми желание. А ти си най-милото момче на света. И пък си най-красивата. Готова ли си за изненадата? Още една? Да. Написах тази песен за теб и сега ще я изпея. Добре. Честит рожден ден! Si hay amor, olvídate del calendario. No hay nada, nada más. Y me voy, ahí vas. Me acompañarás. Donde vayas iré y te seguiré. Hay amor en el aire, acércate a mí. Apuesta por lo que siento. Hay amor en el aire, tú confía en mí. Ya ves que no existe el tiempo, solo el destino que a nosotros nos unió para siempre, para siempre. Hay amor en el aire, acércate a mí, apuesta por lo que siento.
Тази височина част от изненадата ли е? Леле, откачил си я от въжето. Моля? Искаше да летиш? Така е, обаче... Чудесно, защото се откачихме и сега летим свободно. Моля? Балонът се откачи и сега плува в небето като балон. Точно така. Коя е тази жена? Бъдещата причина за всички твои проблеми. Или за тяхното решение. Щом един формуляр за записване не можеш да прочетеш, не искам да знам какво би правила с партитура. Рамайо. Невъзможно. Херман, Джейн, здравей. здравей. Може ли? Как си? Добре, а ти? Чух, че ще те пуснат, но не знаех, че вече си на свобода. Ако Вила и Леон изчезнат, концертът отпада. Това ли искаш? Кажи. Тогава какво правим? Да ги намерим. Чудесно, хайде. Виолета! Това студио вече не е за мен. Нима намекваш, че ще ни напуснеш? Ще ми обясните ли какво правите двамата тук? Здравей. Става нещо, но дори Франческа не знае. И не искам да разказвам на никого.